Нараства делът на възрастните хора в област Враца. Само 14% от всички жители на региона са под 18 годишна възраст. Тенденцията на остаряване на населението довежда до промени в неговата основна възрастова структура. Към края на 2016 година в трудоспособна възраст са 58% от цялото население. Над трудоспособна възраст, т.е. над 65 години, са 28%. Само 6 са столетниците в областта. От тях 5 са жени и 1 е мъж. 5 от тях живеят в селата, а само 1 живее в града. Като цяло възрастните жени са повече от мъжете. Тази разлика се дължи на по-високата смъртност сред мъжете и като следствие от нея по-ниската средна продължителност на живота при тях. Относителният дял на жените над 65 години е 60%. Остаряването на населението води до повишаване на неговата средна възраст, която в края на 2016 година достига 45 години. В градовете тя е 43 години, а в селата 47. Близо 168 000 души живеят в област Враца, като разпределението им по общини не е равномерно. Това каза за Римекс ТВ Ралица Спасова, експерт към Териториалното статистическо бюро. Населението в област Враца е 168 727 души, което намалява спрямо 2015 с 3280 души или почти 2%. От населението повече са жени или на 1000 мъже се падат 1032 жени. По-голяма част от населението живее в община Враца. Това са близо 39% от населението или 65 905 лица. Коя е най-слабо населената община? Най-слабо населената община е Хайредин с 4477 лица. През последната година е нараснал броя на децата, родени в региона. Коефициентът на раждаемост е 8,5 промила при средни показатели за страната от 9,1 промила. От всички живородени през 2016 година 761 са момчетата и 692 момичетата, или на 1000 момчета се падат 909 момичета. Близо 60% от станалите майки през последната година са жени между 20 и 29 години. Средната възраст при раждане на първо дете е 25 години. От 1991-1992 година започна да се формира тенденция на увеличаване на абсолютния брой на относителния дял на извънбрачните раждания, поясни още Ралица Спасова. Прави впечатление, че продължава тенденцията на големия брой деца, родени в извънбрак. Докато през 1991 са били едва 43%, сега са 75% от живородените деца са родени извън брак. Това означава, че повече са и семействата, които всъщност са без сключен брак, живеещи на семейни начала. Точно така, да. Това означава, че хората все по-малко се женят. По този показател пред Враца се нарежда единствено Видин. Регионът ни е на едно от последните места по сключени бракове. Едва 2% от населението се престрашава да премина под венчило. В същото време областите с най-много бракове са Добрич и Кърджали. Вижте как предпочитат да живеят врачани – с брак или без. Какво е вашето мнение? Семейство без брак, което живее на семейни начала, или семейство с брак? С брак е по-добро семейство, по-стабилно. А какви са впечатленията ви? Младите сега женят ли се или не? И пък да ти кажа, зависи финансово. Или с жената, или как разполагат финансово? Без брак. Защо? Нищо, както гледам, последно време всички така правят. И няма смисъл. А как приемате едно дете да се роди в семейство, в което има брак? Или няма разлика, когато се отглежда от двамата родители, без те да са официално женени? Няма разлика, подписът не е важен. Много хубав въпрос. Ние вкъщи си имаме едно такова семейство без брак и две семейства с брак. И добре се разбираме. Брака като институция сигурно не е чак толкова важен. Въпрос е разбирателството. Без брак. Така е моето мнение. Което може би не е хубаво, но така и се по-улесняват при разводите, при разделът. Брак е по-добре със семейство, понеже си е стабилно, нали ме разбираш, живота е станал така, че като нямат брак, още повече се развеждат, разбиват семейства, против съм. А едно дете как е по-добре да се гледа, в семейство с брак или от родители, които живеят на семейни начала? Едно дете се гледа с брак, които се обичат и го гледат от сърце, детето, а не е безбрачен, не е хубаво, истина ти казвам.